добре да наблюдавам как се случва. Аз съм била от тях и знам на вече. То, обаче, нали, и всеки един стрес може да ви повлияе. Тя премисли, когато не може да почва да се заглушава. Нали, опитва се на пълна се и почва да се заглушава от това нещо. Ама то така реагира. Да не падне се. Обаче, за да кръча, така ли са си дефолити? Не, ето тук. Ето тук. Дъбното. Дъбното. Така ли? Това падането се стало ли? Той, като е паднал върху нея и е притиснал гръб нещо, не е стало. Добре, моя, говори по същия начин. Искаш ли да й дам солетите? Не, не, не.